Тост, който е за щастие роден, да се гордее с почести и знатство. Аз нямам тез неща, ала на мен е дадено по-инакво богатство. Щом князът му го гледа с ведър вид, разцъфва фаворитът, като невен. Но в миг добива крайно жалък вид, щом погледът на княза блесва гневен. Героят от сражения безброй разхожда се с осанка горделива, но хукнали в един единствен бой, честта от своята книга го изтрива. А твърдо любещ и до смърт любим, аз царствам върху трон непоклатим. Самоделен анализ на сонет 25. Първия Катрен започва с едно становище, че поетът не е роден за щастие, той не може да се гордее с това, но пък е надарен с нещо друго. И богатството, за което говори, може би е това, което се споменава и най-накрая, че той може да обича безкрайно, твърдо и да бъде любим също така до смърт. Т.е. той може да изпитва чувства и връзка с друг човек, която да е повече от щастие. Нещо още по-голямо от щастие. Във втория и в третия Катрен имаме сравнения. Първото е между княз и фаворит. Нещо като, тук имаме иерархия, разбира се, имаме нещо като феодал и васал, което имаме и всъщност в следващия сонет, в номер 26. Тъй, че имаме първо сравнението с как князът гледа на фаворитът и как фаворитът е щастлив или не е щастлив спрямо всъщност настроението на княза. А в третия Катрен героят от сражение безброй може да има, да се гордее с постъпките си, но ако попадне в бой, лесно неговата чест може да бъде изтрита, защото може тази гордост да бъде смачкана. И накрая имаме дистиха, в който, както споменах, всъщност имаме промяна, имаме освен заключение, имаме и твърдо становище в подкрепа на това дадено по-инакво богатство, споменато в първия Катрен, а именно възможността да дава любов и да приема любов, което той възхвалява себе си по някакъв начин. Поета, че може да царства върху трон непоклатим. Силата на любовта, за това се говори в сонет номер 25 и как тя всъщност е по-силна от всички други щастия и титли, които може да имаме. Това е моят кратък анализ. Благодаря ви за времето и ще се видим в следващия сонет.